Всички училища на територията на област Сливен имат готовност да започнат новата учебна година, но с нейния старт ще започнат и проблемите. Блокираните 6 милиона лева в КТБ са реализираните икономии от училищата. В повечето от тях през лятото е извършен ремонт. Който ремонт по договор ние след като подпишеме приемателно-предавателния протокол, в рамките на 5 дни трябва да заплатим. Това нещо ние няма да можем да го направим. Освен за ремонтите, училищата ще се длъжнят и към издателствата, които доставят безплатните учебници. А това би могло да доведе до плащане на неустойки към фирмите, което ще утежни допълнително ситуацията. Насякъде ще се прекъсне и безплатното хранене на децата. Най-тежко е положението в 6-то основно училище в Сливен, тъй като учениците там са най-много, съответно и запорираната сума е най-голяма. Към момента е 1 425 016 лева, като преходен остатък са 1 124 822 лева и субсидии, приведени до месец юни 2014 година, 300 194 лева. От община Сливен успокоиха, че вече има вариант за решение на проблема, но не се ангажираха с срокове. Министерството на финансите ще отпусне на общините, които имат блокирани сметки в КТБ, безлихвен заем. Подготвили сме информация и предложение от кмета на общината до Общински съвет. Сметките на всички училища са в КТБ. От община Сливен обясниха, че са избрали банката заради високия финансов рейтинг и изгодните условия. Екипът ни научи, че в момента се водят разговори с синдиката на учителите за общо национален протест, който да се проведе на 15 септември. И докато се реши проблема с блокираните сметки, директорите ще се оправят сами. За Сливенски вести, Зоран Петров.